Лицензиран инвестиционен посредник Варчи Финанс с пълен лиценз. Димитър Калъпов, лицензиран инвестиционен консултант. Не случайно ги натъртвам тези неща, да имате едно на ум, кого слушате. Когато ходите при онези гурута, когато някой иска да обучава някого и няма никакъв бейкграунд зад гърба си, банка, хедж фонд и така нататък, поне един лиценз да изкара на брокер или на консултант, много тежък изпит. Изключително важно кого слушате и от кого попивате. Правете разлика. Петък вечер последната сесия на американци е извънземна. Тя не е в руслото на нормално. Моите шефове в петък в Мерил Линч ме затваряха. Сега отвориха американците ранната сутрешна сесия. Те в момента ще спекулират, ще помпят. Това е риск апетита. Първата част е ниско рискова, сутрешната. Тя свършва около 12:30 тяхно време. Те ще помпят, за да видят дали другите трейдери ще поемат в тяхната посока, за да донапомпят пазара и към 12:30 часа тяхно време да могат да го селнат и да реализират някаква печалба. След това започват големите аномалии. След обедната американска сесия, 8 наше време. Да. Около 7:30 тогава започва вече аналогичните движения. Трейдерите се опитват да видят на база паричните потоци и сентимента как ще завърши сесията. И вече, както казват в Перник, кой когото намами. Не е по-различно, какво си мисли? Човешката психика и психология е най-съща. Това, което искам да кажа е, че петък е един изкривен ден. Крив ден. Не е показателен.